Здравейте, казвам се Естер Хаджиев и съм управител и собственик на Astrade Company. Ние сме ексклузивен партньор на Естер Парк за България. Това е един страхотен иновативен продукт в категория екстериор, който е всъщност декинг система, която може да бъде от естествена и изкуствена дървесина и е наистина доста иновативно и различно решение, което осигурява много бърз и лесен достъп. Благодаря. В интерес на истината, номинацията беше много неочакван. Продуктът наистина е доста иновативен, но не очаквах, че ще бъде така добре възприет. Това е една наистина добра новина за нас и гордост, че сме всъщност победител в този конкурс. Аз съм изключително впечатлен, добра организация. Журито гласува всъщност абсолютно независимо и на мига, което също беше изненада за мен и нещо различно. И всъщност това гарантира пълна прозрачност и една така много добра атмосфера и всъщност възприемане на тези награди. Надявам се, както успеха на DAConsult вече 20 и не знам колко години, че не стават 20 и да са 4-5, че всяка година се увеличават. Всъщност да има наградите, да имат същия този успех и да продължат още, може би, поне още толкова.